а Симеон за неговите родители, Асен и Силвия и неговите сестри, Борислава и Ани, и за неговите 3 племенички Сияна, Йоана и Ивана. Широка, в сърцето му топло, обич дълбока. Знае, че вкъщи го чака уют, семейство прекрасно, истински кът. Силвия и Асен, най-готините родители, винаги до него, винаги победители. Ани и Борислава, сестри като звезди, с тях живота свети, с тях светът блести. Всеки ден с тях е истинска магия. Помагат, обичат, ръка му подават, заедно мечтите си сбъдват и славят. Силвия и Асен, най-готините родители, винаги до него, винаги победители. Ани и Борислава, сестри като звезди, с тях животът свети, с тях светът блести. И няма буря, дето да ги спре, щом са заедно, всичко се може. Семейството е сила, топлина и дом, и най-щастлив е винаги Симеон. Най-яките хора, това са те, семейството, което